България вече има национален план за вакциниране срещу COVID-19. Предвижда се началото да е за медиците, които са на първа линия. Какво включват петте фази? Подробностите след малко. Ето и другите важни теми в посвета и у нас. Близо половината от жителите на Бяла се оказаха положителни за COVID-19 след направени антигенни тестове. Повечето обаче не искат да си правят PCR и да се лекуват. И второто самообикалят из целия град. Хора, които знаят, че са болни, казват, няма да се изследвам, защото аз знам какво ми. Аз всяка година имам бронхит по този време. Джо Байден ще се вакцинира публично срещу COVID-19, за да демонстрира безопасността на ваксината. Такава готовност изразиха и президентите Барак Обама, Бил Клинтън и Джордж Буш младши. Десет акта са съставени от началото на немския коледен базар, най-вече за неносене на маски. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В петък, 4 декември, аз съм Даниил Михайлов. Готов е националният план за вакциниране срещу COVID-19. След като бъдат одобрени и доставени у нас, първите ваксини ще бъдат разпределени на 5 фази. И още, за следващите 2 години, депутатите освободиха от ДДС ваксините срещу коронавирус. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да се произнесе до 29 декември за първата ваксина, тази на Pfizer и BioNTech. До средата на януари се очаква и одобрението на ваксината на Moderna. А летището в Брюксел вече се готви да посрещне и разпределя ваксините за държавите членки на Европейския съюз. Добрата новина днес. На фона на оцветената в червено България, област Кърджали вече е в оранжевата зона по разпространение на коронавируса. Днес правителството прие националния план за вакциниране срещу заболяването. Предвижда се да започне с вакцинирането на медиците, които са на първа линия. И още страната да бъде разделена на 6 региона, като за всеки от тях ще бъде отговорна регионалната здравна инспекция. След като бъдат доставени у нас, първите ваксини ще бъдат разпределени на няколко фази. При първата фаза на ваксина ще подлежи медицинският персонал. Очакваният брой е над 240 000 души. Ваксини ще могат да бъдат поставени във втората фаза на персонала и настанените в социални институции, педагогическите специалисти и работещите в ферми за отглеждане на норки или общо около 112 000 души. В рамките на третата фаза ще могат да се вакцинират тези хора, които поддържат дейности от обществения живот, като например служителите в ВИК. В следващата, четвърта фаза на вакцинация подлежат хората над 65 години тези с хронични заболявания или около 1 800 000 души. Петата фаза обхваща уязвими групи от населението. За първите две ваксини оценки се очакват в края на тази и началото на следващата година. Ваксината ще стига при част от хората, а други, като лекарите, например, ще се имунизират в болниците. Целият ресурс на държавата ще осигури и ще гарантира достъпа на всеки един български гражданин до ваксина. Ваксини срещу COVID-19 у нас ще влязат след одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Ще бъде извършена действително детайлна, изключително подробна оценка, която ще даде гаранция, че ваксините, които ще бъдат използвани във всички държави членки, отговарят на всички изисквания. България не сключва договори с нито една от фирмите. Договорите се сключват от Европейската комисия. Премиерът е категоричен. Страната е напълно готова логистично да посрещне първата доставка на ваксините. Дори и днеска или след 1-2 дена ние ще имаме достатъчно фризери с съответните възможности да ги разпръснем в цялата страна и да започне вакцинация. Хората ще могат да избират коя ваксина да им бъде поставена. Ваксината ще бъде безплатна за всички български граждани. Тя ще бъде доброволна и съответно доброволността предполага възможност човек да си избере. За да няма неясноти, премиерът разпореди специалистите да разясняват бързо и компетентно на обществото за ваксините, да се направи стриктна организация. Щаба да знае колко желаещи, Пирогов, примерно 100, 200, 300 човек, за да има
готовност. Кой ще ги вакцинира? Как ще ги вакцинира? Особено за по-недоверчивите хора, ние много ясно трябва да обясните, да видите коя вакцина, за кого се препоръчва. Много внимателно и информация. Това, което знаем, ние трябва да го знае и обществото, и то в същия ден, час, в същия миг. Който се имунизира, той ще бъде предпазен, казва доцент Кунчев. Ако искаме обществото да бъде предпазено, трябва да достигнем 70-75 минимум процента, което е много трудна задача. И логистично, и като желание на хората да се имунизират. Но ние няма да отстъпим от решението тя да бъде доброволна и да бъде безплатна. Заболеваемостта у нас намалява, но смъртността остава висока. Положителните промени са в толкова начална фаза и толкова крехки, че не смеем да се зарадваме, казано директно. Нека минат още 2 седмици, каза Борисов, и даде пример с европейските държави, като за пореден път подчерта, че мерките там са много по-тежки от тези у нас. Почнаха да не говоря така оптимистично за Коледа и Нова година. Ако някой даде учебник или учебно помагало за държава, която с една заповед, без да се променя, се е справила или се справя с пандемията, нали ще ми е интересно да я видя. Аз не знам по-либерални мерки дали има в пандемията от българските. Броят на приетите в болница не намалява, а страната ни все още е първа по смъртност в Европейския съюз. Депутатите освободиха временно от ДДС ваксините срещу коронавирус с приети поправки в закона за данък добавена стойност. Предложението е на депутатите от ГЕРБ и ще важи до края на 2022 година. Предвижда се също да не се облагат с данък и компонентите за извършване на тестове за COVID-19. От БСП подкрепиха мярката, но я определят като безмислена, защото ваксините ще са безплатни и ще са за сметка на държавата. А седмица след началото на по-строгите мерки у нас, статистиката за страната изглежда непроменена. 3280 заразени за денонощия при направени 9082 PCR теста. Това означава, че 36% от изследваните са положителни. Очаква се Европейската агенция за лекарствата да се произнесе до 29 декември за първата ваксина, която може да влезе в употреба в държавите членки, тази на Pfizer и BioNTech. До 12 януари се очаква одобрение и на ваксината на Moderna. Междувременно летището в Брюксел се готви да посрещне цунами от ваксини, които после да се разпределят сред държавите членки, още от кореспондента ни Десислава Апостолова. Персоналът на летище Завентем в Брюксел и логистичните компании усилено се готвят за, както я наричат, мисията на века – посрещането, съхраняването и дистрибуцията на милиони ваксини срещу COVID-19. Летището в белгийската столица ще бъде своеобразен център за разпределение за целия Европейски съюз. Със сигурност ще бъдем готови да се справим с ваксините. Подготвяме се за това месеци наред, дори години. Летището в Брюксел вече се е специализирало в логистиката на лекарства. Преди пандемията от коронавирус 20% от всички ваксини в световен мащаб минаваха през нашето летище. Едно от най-големите предизвикателства е осигуряването на хладилен транспорт и помещения. За някои ваксини температурата на съхранение трябва да бъде до минус 80 градуса. За това ще се използват помещения и кутии с сух лед. На летището в Брюксел ние разполагаме с 30 000 квадратни метра хладилни помещения, пригодени да съхраняват фармацевтични продукти. Това е най-голямата хладилна площ в цяла Европа. Заедно с това ние разработихме и специални превозни средства, които да пренасят ваксините от самолетите до хладилните помещения. От Завентем за Лондон вече започна и транспортирането на първите ваксини на Pfizer и BioNTech. Великобритания преди останалите европейски държави одобри употребата им. Ваксините на Pfizer ще се произвеждат на 2 места в света. Едното от тях е в белгийския град Пюрс. Компанията имаше намерение да произведе до 100 милиона дози до края на годината, но проблеми с доставките на суровини ще намалят производството на половина. Въпреки това, от Pfizer уверяват, че до края на следващата година ще могат да произведат планираните над 1 милиард дози. От началото на следващата седмица преболедували COVID-19 от Кърджали и Хасково ще могат да даряват кръв за плазма. Дарената в отделенията по трансфузионна хематология кръв ще отива в Пловдив, където ще се преработва, след което ще се връща. Многопрофилната болница в Кърджали имат опит с преливането на плазма на болни с коронавирус. Има и желаещи да дарят кръв. Дарители могат да бъдат хора между 18 и 65 години,
над 50 кг, такива с положителен PCR тест не по-рано от 40 дни, които са здрави, не приемат лекарства и не са с придружаващи хронични заболявания. В отделението очакват дарители всеки понеделник и четвъртък от 7.30 до 11 часа. Това е едно стандартно кръводаряване, което протича не повече от 15-20 минути. Област Кърджали е сред най-слабо засегнатите от COVID-19 у нас. За последното денонощие новите случаи са само 11. Според лекарите, основната причина е дисциплината. Може би така навременно взимане на мерките, дисциплината на хората и това, че Кърджали е по-слабо населена област. Хоспитализираните в областта са 57 души. Болни с инфекцията се лекуват освен в болницата в Кърджали и в тези в Ардино, Момчилград и Крумовград. Близо половината от жителите на Бяла, които за месец бяха безплатно изследвани с антигенни тестове, са положителни за COVID-19. Малка част от тях обаче са склонни да си направят и PCR и да се лекуват. Инициативата за безплатното тестване на болницата и на общината, целта е да се проследи как вирусът се разпространява, за да се вземат адекватни мерки за лечение. Само за последните две седмици от безплатните антигенни изследвания са се възползвали над 680 жители на Бяла, които са социално слаби и пенсионери. Оказало се, че 46% са били положителни, но повечето са отказали да си направят PCR тест. Не, не само, че не отиват, се самолекуват и второто самообикалят из целия град. Хора, които знаят, че са болни и казват, няма да се изследвам, защото аз знам какво ми... Аз всяка година имам бронхит по този време. Затова от болницата ще предприемат мерки срещу безотговорността на някои граждани, като задължително ще вземат проби за PCR тест непосредствено след отчитане на положителен резултат на антигенния тест и клинични данни за заболяване. Изследването е имало и друга цел. Пациенти дошли да се лекуват за други заболявания, но с положителни резултати за COVID, да не се допускат до отделенията, а да се изолират в друг сектор. И там вече да се изчакат PCR-а, и вече да се предприемат необходимите действия, дали се налага интензивно лечение, отиват в Русе или когато не се налага интензивно лечение, остават при нас. Болницата в Бяла разполага само с 31 легла за заразени с коронавирус, а русенските лечебни заведения са препълнени. Половината от клиниката по ортопедия на столичната болница Света Анна е преобразувана в COVID-отделение. То е предвидено за пациенти с травми и същото време коронавирусна инфекция. Заради новите мерки в сила от миналия петък, пострадалите от поледиците след първия сняг в София оказва се по-малко в сравнение с миналата година. Александрина паднала на заледена велоалея на столичния булевард Тодор Александров във вторник. Беше много заледено, защото когато дойдоха да ми помогнат, всички хора около мен се хлъзнаха и те. Жената е с две щупвания на крака. Наложила се спешна операция. COVID не ме притесняваше. Притесняваше ме болката, защото крака ми беше много подут. Надявах се да попадна в ръцете на много добър специалист. Тази година травмите заради поледиците в София са по-малко. Знаете кое е основното заболяване, което лекуват всички в момента. Ситуацията не е толкова фрапираща, както преди. Прием нямаме човек, кой знае какъв, нали, сериозен прием на базата на това, че голяма част от хората стоят вкъщи и не излизат. В клиниката постъпват и пациенти, които не са пострадали на леда, но освен с травми, те са и с коронавирусна инфекция. Базиране сме на два етажа, втори и четвърти, а с момента един от етажите сме го освободили точно с тази цел за такива пациенти, които са с COVID-изчупвания. Тежко е, не мога да кажа, че е лесно. В COVID-зоната на ортопедията са настанени трима души. В зависимост от състоянието им се взема решение COVID или изчупването да се лекува приоритетно. 10 акта на посетители на немския коледен базар в столицата бяха съставени за двете седмици, през които той работи. Актовете са предимно за неносене на маски. Санкциониран е и организаторът на базара, тъй като не е положил достатъчно усилия за спазване на ограниченията. Заради мерките за безопасност, немския базар остана единствения коледен базар в столицата. Каква беше атмосферата днес там и има ли още нарушения на правилата? Сега ще ни каже Лиана Димитрова. Здравей! Здравейте от немския коледен базар до Народния театър. Преди малко в 20 часа той затвори врати и тук вече няма посетители. Трябва да кажа, че и доста хора бяха върнати и не можаха да влязат на базара. Преди няколко дни столичният щаб реши работното време на немския коледен базар да бъде намалено с 2 часа. И това се случва заради неспазването на дистанцията и многото посетители в по-късните часове. Иначе днес тук нашият екип не откри нарушението.
нарушения на правилата. Напротив, хората се движиха по определения за тях маршрут, всички бяха с маски, а на входа и на изхода стюарди следяха дали всички спазват мерките за безопасност, но вижте още в репортажа. В първите дни на базара, който отвори на 20 ноември, нарушенията са били повече, казват от столичната община. Отдават го на факта, че хората не са знаели точно какви са правилата. Затова и организаторът на базара е получил акт, че не е положил достатъчно усилия за спазване на противоепидемичните мерки. Сега заповедите на здравния министър са разлепени по дървените къщички. Имаме съставени общо 10 акта заедно с общинска полиция, като актовете са предимно за неносене на маска. Глобите за посетителите са от 300 до 1000 лева, за търговците от 500 до 2000. В началото тук имало опити храната от базара да се консумира на място, което е забранено. Маси тук няма. Организатора предприема мерки, съгласно издадената заповед на кмета на столична община, да се предлагат всички храни и напитки пакетирани, така че да не се консумират на място. Масово хората използват пейките в парка пред Народния театър. Не е затруднение, но не е приятно особено. Не е комфортно. Ще си купим нещо за ядене вкъщи да ядем. Другите мерки се изпълняват. Например, насочвани от стюарди, хората се движат само в една посока от входа към изхода, следи се да няма струпване на посетители. И все пак заради такива струпвания с 2 часа беше намалено работното време на базара. Здравейте, върви ли бизнес? Здравейте, върви за сега. Има хора по-малко от миналата година. Но пак има. При всички мерки, които сме взели, за да пазим тяхното, нашето и здравето на нашите колеги, смятам, че те се чувстват сигурни и затова идват и тази година на Коледния базар. Кое най-много се купува тогава, кажете? Това се търси. Търсят се много сладкиши. Очевидно, че стоенето вкъщи предизвиква хората да хапват повече сладко. И за да не се отпускаме, трябва да се знае, че ежедневно тук се правят по 3-4 проверки в различни часове. От столичния инспекторат са съставили и 21 акта при ежедневни проверки в различни магазини. И тук за неносене на маски. И във Велико Търново тази година успяха да отворят Коледен базар. И тук спазват същите правила. Движението е еднопосочно, посетителите с маски, храните за вкъщи. Едно събитие, което създаваше радост и настроение, се налага да бъде ограничено до известна степен. Надяваме се да не помрачим по никакъв начин доброто настроение на гражданите и гостите на Велико Търново. Установени нарушения тук няма, въпреки ежедневните проверки на РЗИ. И още за бизнеса в условия на COVID-19 над 40 заведения в Русе са фалирали и са обявени за продан броени дни след второто им затваряне заради коронавируса. Половината от хотелите в града също затварят врати, защото нямат гости. Повече за икономическите последици за бранша и кога ще се възстанови от кризата, ще научим от Даниела Димитрова. Добър вечер! Пълен колапс. С тези две думи хотелиерите и ресторантьорите в Русе описват ситуацията в момента. Заради неизплатени дългове към кредитори и търговски партньори, много заведения отиват на продажба от частен съдебен изпълнител. В момента собствениците на заведения, които все още не са фалирали, са изпратили в неплатен отпуск своите служители. Спрямо COVID-ситуацията през януари ще решават дали да ги съкратят. В момента заведенията, които са взели капаро за Коледа и Нова година, го връщат. От бранша прогнозират, че ресторантьорският бизнес ще е последният, който ще се възстанови след кризата, нищо, че първия поел удара на епидемията. Още по темата. Вижте. Ресторантите и кафенетата в Русе са под ключ, а половината хотели зазимени. Вече има на така наречената борса за недвижими имоти от частни съдебни изпълнители над 40 заведения, които ще се продават. Това означава, че тези заведения никога няма да отворят. Красимир Иванчев е кандидатствал по всички програми, за да осигури заплати на персонала си и да го задържи след локдауна. Смята обаче, че държавата трябва да подпомогне и работодателите. В Австрия и в Германия направиха програми, които са 80% от оборота от миналата година, да се дадат на собственика, за да има възможността той да си покрие всичките режийни разходи и разходи за амортизации. А този хотел затваря врати до пролета. Няма нито един клиент. За съжаление обаче не ни затварят официално. Затвориха само ресторантите, за да могат да си вървят всички данъци и такси. Хотелът е одобрен по програмата 60 на 40. Парите от държавата обаче закъсняват. В момента чакат сумите за октомври.
Излиза така, че за всички разходи, заплати, ние трябва за 2 месеца и половина, 3 напред да имаме готови пари, които да даваме и след това да се ги чакаме. Реално ние в този момент имаме нужда от помощ. По-нататък всички ще са фалирали. Браншът не среща разбиране и от доставчиците на комунални услуги. Там нямахме никакви отсрочки за плащане. Сумите са огромни за ток и за газ. Хотелиерите и ресторантьорите казват, че вече не разчитат на празниците през декември, за да покрият разходите си някак през тази трудна година. Надяват се държавата да ги подкрепи, като облекчи данъците им за времето, когато не са работили, и да подпомогне договаряне за разсрочване на задълженията им. Другия край на България, в Банско, пуснаха лифта. Още другата седмица, ако времето позволява, ще бъдат отворени и няколко писти. Антония Сокалинска и Иван Тързиев провериха какви са мерките в ски зоната и на кабинковия лифт. Кабинковият лифт в Банско беше пуснат тази сутрин при строги мерки за дезинфекция. Маските са задължителни в закритите части, в кабинковия, както и на седалковия лифт. Навсякъде има информационни табели и дезинфектанти. Достъпа до гардеробите ще бъде с определен брой хора, измерване на температура, ще има пропусквателен режим, съответно ще има колеги, които строго ще следят за правилата, дали се спазват, дали всички са с маски. С лифта се отправяме към пистите в планината. След 25-минутно пътуване с кабинковия лифт слизаме на Бандеришка поляна. След като слизаме, веднага служител се заема с нейното дезинфекциране. Снежната покривка тук все още е малка, под 10 см, но се очаква снеговалеж в следващите дни. Машините за изкуствен сняг също са в готовност. Имаме две нови супер модерни машини за обработка на пистите, 20 броя нови уръдия, които с много голям капацитет производство на сняг, така че всички ще бъдат пуснати в действие. Алпийският бар на Бандеришка поляна също работи. Туристите ще могат да си вземат топла напитка от тук, като разликата е, че тя ще бъде сервирана отвън. Даваме напитки на хората за take-away. Както виждате, на всеки са сложили обозначени знаци и спазваме всичките правила. Ирина и Диан успяха да се сгреят с топъл чай в планината веднага след отварянето на лифта. И решихме да дойдем тук, да се поразходим, да отидем до Байкушовата мора и утре се тръгваме и общо взето доста голям късмет си карахме, че лифта отвори точно днеска. Много е красиво така. Приказкай. До 20 декември цените за лифта в Банско ще бъдат намалени. Шведските гимназии минават на дистанционно обучение за месеца заради ръст на смъртните случаи в страната, свързани с коронавируса. Италия затяга мерките за празниците. От 20 декември до 6 януари се забранява движението между регионите. С какви мерки някои европейски страни ще посрещнат празниците, разказва Биляна Бонева. Благословие от небето. В италианското градче Риети традиционната процесия в чест на света Барбара беше заменена с полет на святата статуя над града с хеликоптер. С смесени емоции италианците приемат решението на правителството да забрани пътуването между различните региони по празниците. Затварят най-малкото селище във Венето с 124 жители, а се позволява на 3 милиона души от град, колкото цял район да се движат свободно. Не трябва да се изкушаваме да разхлабваме мерките, по празниците трябва да проявим най-голяма отговорност. Църквите няма да дочакат Рождество Христово. На бъдни вечер литургиите трябва да приключат в 20:30 часа, за да могат хората да се приберат по домовете си преди вечерния час, който започва от 22. За празниците в Испания не могат да се събират повече от 10 души. Властите смекчиха ограниченията. До сега събиранията бяха позволени само до 6 души. Разхлабване на мерките ще има и за 24 и 31. Тогава вечерният час започва да действа по-късно. Статистиката ще определи как французите ще посрещнат празниците. Страната е затворена до 15 декември. Ако до тогава брой на заразените за ден слезе под 5000, строгите мерки ще отпаднат. Ще остане обаче да действа вечерния час. Той няма да е в сила единствено за 24 и 31 декември. За сега не е ясно колко души ще могат да празнуват заедно в коледния ден, но е сигурно, че събиранията трябва да се приключили до 21 часа. Избраният за американски президент Джо Байден заяви, че публично ще се вакцинира срещу COVID-19, за да демонстрира безопасността на ваксината. По-рано такава готовност изразиха и президентите Барак Обама, Бил Клинтън и Джордж Буш младши.
На фона на вече над 14 милиона заразени и 276 хиляди починали, избраният американски президент изрази увереност, че задължителното носене на маски през първите 100 дни от мандата му значително ще ограничи разпространението на болестта. Само 100 дни не завинаги, уточни пред CNN Джо Байден в първото си съвместно интервю с Камала Харис след изборите. Байден смята да направи маските задължителни в правителствените сгради. Правомощията му не включват заповед за повсеместно закриване на устата и носа, но избраната президентска двойка заяви, че ще разчита на личния си пример. Доналд Тръмп отхвърли задължителното носене на маски в транспорта като прекалено рестриктивно. Според сондажите 60% от американците са готови да се вакцинират при 51% през септември. Две американски ваксини очаква до дни одобрение за разпространение в Съединените щати. Губернаторът на Нью-Йорк Андрю Куомо отбеляза, че доставката на препарата на Pfizer ще е сложен процес. Пакета върви с геотракер, GPS, проследяващо устройство и термомонитор, който отчита вътрешната температура. Куомо подчерта необходимостта от транспортиране и съхранение при ниски температури. Ваксината пристига опакована в сух лед, защото трябва да е ултрастудено. Когато получите пакета, трябва да смените сухия лед, а после да го подменяте на всеки 5 дни. Всеки флакон съдържа 5 дози. Преди употреба препаратът се разрежда с приложени течности, уточни още губернаторът. Медицинският експерт Антони Фаучи прие да остане в екипа на следващата президентска администрация. Пред BBC той се извини за свой коментар, че одобрението на ваксината на Pfizer във Великобритания е било прибързано. Не исках да намеквам за някаква небрежност, въпреки че прозвуча така, каза специалистът. Взрив в центъра на Белград. Един човек е загинал, а други двама са ранени. Инцидентът е станал пред сградата на радиотелевизия Сърбия по време на ремонт на климатичната система на зданието. Все още не е ясна причината за експлозията. Починалият и ранените са служители на ремонтната фирма. От взрива са унищожени и няколко автомобила на медията. Леко пострадал е и служител на радио и телевизия Сърбия. У нас президентът Румен Радев назначи с указ Руси Иванов за свой секретар по външна политика. В рамките на професионалния си път Руси Иванов заема поста временно управляващ посолството на България в Германия в периода 2011-2012 година и е извънреден и пълномощен посланник на страната ни в кралство Дания от 2014 до 2018. И още от нашата страна отровното трио оглави протестно шествие срещу властта днес, малко след 15 часа. Недоволните се събраха на паркинга пред БНБ, откъдето потеглиха към булевард Цариградско шосе и крайната дестинация двореца Врана. Колоната от автомобили затрудни движението, тъй като шофьорите поддържаха скорост от 20 км в час. От отровното трио заявиха, че исканията им остават непроменени. Оставка на правителството и главния прокурор, както и въвеждане на машинно гласуване. Протестиращите разкритикуваха и мерките на властта, свързани с пандемията. Районният съд в Сандански отложи делото за домашно насилие срещу Георги Трайков, баща на убитите в града деца. За престъплението е обвинена и задържана майка им, Кристина Дунчева, която е завела делото срещу Георги Трайков. Майката, задържана за убийството, не помни почти нищо от деня на престъплението. 32-годишната Кристина Дунчева, която е в ареста от деня на престъплението, не се чувства добре здравословно. Тя вече осъзнава, че децата й не са между живите. Това каза пред медиите днес адвокатът на жената Маню Алексиев, който е присъствал на психиатричната експертиза, проведена в следствения арест преди дни. С прекрасна памет и спомени за миналото до момента на деня на жестокото убийство на децата, като заявява, че до 10 часа, когато имала поредния скандал с Георги Трайков, спомни се този факт. Оттам нататък обаче и се губи всичко. Казва, връща ми се живота като на филмова лента до деня, но самото събитие, действие, какво се е случило по-нататък, осъзнена и е, че вратата се разбива, наклуват хора, чува викове, писъци и така нататък, но нищо конкретно не. Днес в районния съд в Сандански беше насрочено заседание по делото за домашно насилие, което Кристина е завела срещу бащата на убитите деца Георги Трайков. То обаче беше отложено заради нередовно призоваване на бащата. Пред сградата на съда бяха майката, бащата и братът на Кристина. Бащата, както и неговите роднини или приятели, не присъстваха. Насилието, което е продължавало толкова години, за мен това е причината да се стигнем до тук. Следващото заседание по делото за домашно насилие срещу Георги Трайков е насрочено за 17 декември.
И нещо позитивно сега, в следващото издание на предаването Европейци утре вечер след новините ще ви заведем на разходка до Чавдар. Едно нетипично българско село, което по нищо не отстъпва на европейските. Какво накара едно младо семейство да избере малкото село пред големия град? Цанка Николова и операторът Мартин Костов разказват. Детска градина, училище, лекар, заболекар, магазини. Село Чавдар предлага всички удобства на съвременния град. Дали Чавдар е европейско село, сравнение с останалите, слава Бога, 100%. Има си канализация, което аз бях много впечатлен, защото бях се приготвил да копаем ями. Нещо, което е много странно в Чавдар и странно в хубавия смисъл е, че няма дупки. Да живеят на село в къща с голям двор за Иван и Катерина е сбъдната мечта. Преди да се установят в Чавдар, не знаят за славата му на европейско село. Избират живота тук пред този във Варна и София. И вече година намират спокойствието и свободата, от която имат нужда, за да отгледат детето си. Тук се чувствам като у дома. Ние имаме такива страхотни комши, които се грижат за нас, помагаме си. Гледаме си се, бабите ми предлагат да ми гледат детенцето, ако имам нужда от помощ, такива приятни неща, които в града вече ги няма. Село Чавдар изглежда така благодарение на около 25 проекта, финансирани с европейски средства. Много тежките и важни проекти минаха първи. Това са инвестиции в улична мрежа, в изграждане на тротоари, в паркова среда. Безработицата тук е изключително ниска заради големите предприятия в близост, а интересът към купуване на имоти расте с всеки изминал ден. Надеждата и на кмета и на жителите в селото е то да се напълни с млади хора и детски усмивки, за да има кой да прави живота там още по-цветен. Без резултат приключи 11-та среща на съвместната експертна комисия по историческите въпроси между България и Република Северна Македония. Това обяви съпредседателят и от българска страна професор Ангел Димитров. Историците от София и Скопие не могат да постигнат съгласие по употребата на прилагателното македонски, за да подпишат протоколите от предходни срещи. Заседанието идва две седмици след като България отказа да подкрепи преговорната рамка за Република Северна Македония с Европейския съюз. Още от Александър Марков. Несъгласието между историците от София и Скопие е поред въпроси, но фокуса сега е върху употребата на прилагателното македонски. Няма направена дори една миниатюрна стъпчица напред в нашата работа. Без съгласие върху употребата на прилагателното не могат да бъдат подписани протоколите от предходни срещи на комисията. 11-та среща, а се оказва, че се движим толкова бавно, с такова костенурско темпо. Има отстъпление от страна на Скопие и повече постигнати компромиси за цар Самуил и периода на Първото българско царство. Главният проблем е в това, що според мене се избегнува една мултиперспективност, внесуване на една мултиперспективност в учебниците по история и то идеята да се наметне само едно видување на таа држава всушност резултираше со непостигнување на резултати. Има един общ език в науката и в историята и този общ език е уважение към историческите източници и доминиращата в историографията, световната историография гледна точка. И оценки. А всички те говорят за българска държава и български владетел, български цар, какъвто е Самуил. Премиера на Република Северна Македония Зоран Заев заяви, че разговорите с България трябва да продължат и че договореното от историците до момента би залегнало в учебната програма от 2021. Нашата влада на досега освоените записници е подготвена на некои от следните седници да ги обяви записниците за 5 историски личности, односно 3 историски периоди, за да изпратиме порака дека веднъж после това почнуваме со имплементација на учебниците 2021-2022 година и од бугарска и од македонска страна. Смесената комисия вече се смяташе, че е постигнала компромиси не само за светите брати Кирил и Методий, свети Климент Охридски и свети Наум, но и за цар Самуил. Дали Република Северна Македония ще получи покана за начало на преговори с Европейския съюз, отново ще бъде обсъдено на съвета на външните министри на 8 декември. Германското председателство на съвета на Европейския съюз, което настоява преговорите с Скопие да започнат възможно най-скоро, продължава до края на тази година. В следващите минути ще ви срещнем с 13-годишния Георги Скордев от Бургас, едно от децата на българската Коледа. Петокласникът не вижда и не чува. Поставена му е диагноза детска церебрална парализа. Георги е роден преждевременно. Първите 3 месеца от живота му минават в ковиоз.
Последствията – зрението и слухът му са увредени. Години по-късно се появяват и двигателни проблеми. Че има и лека спастика, в смисъл това явно го е преодолявал сам до сега. Това означава някаква много лека форма на церебрална парализа. Едното му сухожилие се оказа, че е по-късно на единия крак и походката му леко накуцваща. Българската Коледа помага на Георги. Поема разходите за лечение в Италия. Там дали надежда на родителите, че детето ще вижда и чува. Георги общува чрез допир, ходи и на училище. Има си и най-добър приятел от Пловдив, който пътува всяка седмица до Бургас. Гошко много добре показва един голям проблем в комуникацията между хората, че липсва допира, липсва тактилното, прегръдката и понякога една прегръдка може да каже много повече от 2-3 думи. Днес Георги и майка му украсяват коледната елха. Пожелават си здраве. Пожелаваме си да се срещаме с хора, без да се притесняваме, защото развитието на детето, то винаги се извършва в социална среда. Лечението на момчето продължава. Целта е да се преодолеят двигателните проблеми. Родителите му се радват, че вече има методика за обучение на сляпо-глухи деца, която ще помогне на Георги в училище. Помогнете на хиляди тежкоболни деца да видят света отблизо. Дарете 1 лев с SMS на кратък номер 1117 или с обаждане на номер 0900-1117. Българската Коледа. На финала на една отиваща си тежка година, дирекция новини и актуални предавания на БНТ раздаде годишните си награди. В изключително трудната 2020 година националната телевизия отново показа висок професионализъм. Вижте кои са носителите на наградите. Внимание, излъчване в ефир. Познавате го от централната емисия По света и у нас. Харизматичният Даниел Михайлов беше избран от колегите си за най-добър водещ за 2020 година. Ето защо обед не изглежда по-добре. С професионалното отразяване на важните събития по света и у нас, репортер на 2020 година стана Александър Марков, а международен редактор Цветелина Йорданова. Един от символите на разделена Америка станаха металните и бетонни заграждения пред Белия дом в Вашингтон, както и ежедневните протести на групи за и против президента Доналд Тръмп тук на Пенсилвания авеню. За изхода от битката за Белия дом и за контрола върху Конгреса на Съединените щати. Заедно с медии от целия свят и БНТ ще бъде в Уилмингтън, щата Делауер. Очаквайте включванията ни. Изгряващата звезда в колектива на По света и у нас за 2020 година е Татяна Йорданова. За първи път българските ученици имат такъв шанс да напишат или нарисуват свое послание до космоса и то да стигне до там, като след това се върне при тях с печат «Летяло в космоса». За продуцент на годината беше избрана Гергана Василева, която стои зад емисията и днес. С професионалната си работа и спокойната, но винаги бърза и адекватна реакция, за втора поредна година тя получава признанието на колегите от Ньюзрума. А с отдадената си работа, колегите от телевизионния център в Русе бяха избрани за най-добър екип в страната. Най-вдъхновяващите кадри тази година са на Станислав Ангелов. Неговото набито око за красивото около нас му донесе наградата най-добър оператор за 2020. Режисьор на годината стана Мария Христова. Тук подчертавам, че се голяма част от средствата... Какво да го спри пак и за кога за науки и образование? Без стотинки. Без стотинки. Монтажистът Арахо Гасян и графикът Станислав Каридов получиха заслужена награда за модерната визия и графичния дизайн в новините през годината. Най-добър звукорежисьор е Пламен Кацарски, а организатор продукция за 2020 Пролет Иванова. За добрата визия на лицата, репортерите и гостите в БНТ, призът най-добър гримьор и стилист получи Ивайло Андреев. Специално отличие получи и интернет отделът на БНТ за важната информация и специалните проекти в онлайн платформите на телевизията. Репортерите на По света и у нас отразиха обективно едно от основните събития в страната тази година. Протестите и блокадите са проводени с агресия и провокации. За професионалната си работа награди получиха колегите ни Александър Марков, Зоя Велинова, Йоана Миланова, Николай Минков, Тихомир Игнатов, Милена Кирова, Цветелина Катанска. Специалната награда на дирекцията получи водещият на Панорама Бойко Василев. Не само наградените, но и всички колеги от дирекция новини и актуални предавания имат своя принос за стойностния продукт на БНТ. Зад нас стоят цели 6 десетилетия история. Но ние гледаме към бъдещето и винаги искаме да споделим с вас важното.
И го правим и днес. Честито, Дани. Благодаря. Ценна честито на всички колеги. Честито на всички наградени. Времето и спортните новини следват. Какво да очакваме, ще ни кажат Владимир Ковачев и Тереза Ставрева. Може би да започнем с Влади. Тере, извинявай, но важно ми е. Идват почивни дни, нищо, че сме под карантина. Какво ще бъде времето, Влади? Добър вечер. Няколко са акцентите в прогнозата. Нова сериозна валежна обстановка в началото на следващата седмица. Почти навсякъде ще вали дъжд, но отново ще има и райони с сняг, а през нощта и утре сутринта опасност от образуване на поледици и райони с силно намалена видимост. Още за времето през почивните дни след малко в прогнозата. Отново без българска победа в Лига Европа. Отзвукът от снощните мачове от Тереза. Точно така. Добър вечер и от мен. И днес по традиция вниманието в спортните новини ще бъде насочено към Лига Европа, която снощи превзе ефира на българската национална телевизия. Нулево равенство за ЦСКА срещу румънския Клуж и втора точка за червените в своята група. Такава е равносметката за тима, воден от Бруно Акрапович след снощи. Далеч по-неприятни новини дойдоха от лагера на Лудогорец, които записаха пета загуба в груповата фаза на Лига Европа, този път срещу Антверп. Но подробностите в спортните новини след минути. Благодарим ви на двамата. Времето и спорт след малко. Ние завършваме на празнична тема точно в 18 часа тази вечер. Запалиха коледните светлини на 17-метровата елха в центъра на Благоевград. Близо до елхата е поставена и пощенска кутия, в която децата могат да пускат писмата си до дядо Коледа. Специална комисия ще подбере най-оригиналните писма на децата. Кметът ще изпълни желанията им. Заради мерките, свързани с коронавирус, обаче нямаше обичайната празнична програма. Въпреки това се събраха хора, които посрещнаха светлините. Кметът на града поздрави жителите за предстоящите празници. От общината започват благотворителна кампания за набиране на средства в помощ на 13-годишната Микаела, която е с детска церебрална парализа. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас! Довиждане!